Какво, балоните снимат? Как? Няма до нас. Дай ти си ги разделят днес. Взимай внуката, дядо. Я го вземи и се снимай с него, дядо. Айде, бабата. Взимай го. Направо го изкарайте от кошчето и така го вземи. Леко дали го чупиш, дали та трека се ти саса. Вие го лицето. Такива бокси. Ай, стари. Той боксер ли? Да, го Бокс прави. Какво че казваш? Дай на бащата. Хайде ли, кофаните си? Точно където трябваше. Дай на мъжете. Хайде, татко. Чакай да правим трик. Ами бащата, хайде. Осма, не? Направи една снимка. Ете. Лекси.